Добре дошли в новата платформа RESQ, QALITYREGISTRY.org. В това ръководство ще ви запознаем с новата платформа, с процеса на регистрация, ще ви дадем общ преглед на платформата, как да въвеждате данни, да преглеждате анализи на данните и да се ориентирате в уебсайта. Всички съществуващи и нови болници, както и всички потребители, трябва да се регистрират отново на този официален уебсайт, като кликнат върху Join RESQ. Изберете междуболничен профил или профил на спешна медицинска помощ и след това изберете страната си. В падащото меню можете да проверите дали вашата болница е в списъка. Ако видите вашата болница в падащото меню, това означава, че локалният координатор вече е регистрирал болницата. В този случай изберете болницата и щракнете върху Add New User. В случай, че вашата болница не е включена в списъка, кликнете върху Hospital Registration. Болницата може да бъде регистрирана от локалния координатор, който е лекар или болничен администратор. Прегледайте условията за локалния координатор, щракнете върху полето за отметка и продължете по-нататък, за да регистрирате болницата. Попълнете данните за потребителя, болницата и детайли, свързани с споделянето на данни, за да завършите процеса на регистрация, след което ги изпратете. Ще получите линк за възстановяване на паролата си чрез имейл в рамките на 2 до 3 работни дни. Вашите предишни данни за пациенти с инсулт от старата платформа ще бъдат прехвърлени в тази платформа в съответствие с законовите изисквания в рамките на 2 месеца, след като завършите регистрацията си. Вече сте готови да влезете и да използвате новата платформа. С новата функция за еднократно влизане можете да получите достъп до множество акаунти на болници / организации, които сте регистрирали в RESQ като локален координатор или потребител, като използвате регистрирания имейл адрес. Основното меню в горната част на екрана ви дава достъп до всички функции, от събирането на данни до информационните панели, оценка на наградите и генериране на отчети. Можете да започнете да добавяте случаи на инсулти, като кликнете върху Add New Case. Няма промяна във формата за събиране на данни. Просто тя е по-интуитивна. Има възможност за частично запазване на случая или за отхвърляне на промените. Валидни за оценка ще се считат само случаите, които са потвърдени. Можете да видите състоянието на всичките си случаи в раздел Case List. Новата платформа RESQ разполага с усъвършенствани информационни табла, които показват обратна връзка за всички показатели за качество. Имате възможност за преглед на резултатите на болницата и за по-подробна обратна връзка в Hospital Details. Можете допълнително да персонализирате изгледа, за да сравните представянето си с това на страната, региона или света. Информационното табло на наградите ESO/WSO Angels показва дали вашата болница отговаря на условията за получаване на наградата. Това табло за управление в реално време е предназначено само за преглед и не отразява окончателния статус на наградата. Окончателните награди се изчисляват въз основа на данните, събрани в рамките на крайния срок за въвеждане на данни. Можете да видите състоянието на миналите награди в Evaluation Menu. В новата версия на RESQ вече можете да генерирате персонализирани отчети, като изберете времеви диапазон. Отчетите са в готов за използване формат PowerPoint и формат Excel. На нашия уебсайт QALITYREGISTRY.org можете да се запознаете с всички политики за данните и да намерете много повече информация за RESQ. За всякакви запитвания използвайте формата за връзка с нас Contact Us на уебсайта или ни пишете на admin@QALITYREGISTRY.org. Нека заедно да подобрим грижите за пациентите с инсулт.